Бихме препоръчали за всякаква употреба. За всякаква. Така е. Това е перфектната машина. Аз съм Красимир. Аз съм Велин. Близо 2 години работим. Близо 2 години сме тук. Много е мощен, лек, удобен за работа. Перфектен тример за големи и малки площи. Безшумен, защото не е приятно гостите на хотела да слушат силни шумове. Перфектен тример, който се плъзга сам по тревата и коси. Впечатлението за тази машина ни е лека, практична, Безшумна, безшумна и достатъчно мощна, колкото колкото бензинови. един бензинов тример.